Спри да живееш като заложник на чуждото мнение. Голяма част от ненавистта ти към несигурността идва от страха да не бъдеш съден. Страхуваш се какво ще кажат хората. Страхуваш се да не те изолират. Страхуваш се да не станеш за смях. Когато попаднеш в неудобна ситуация, си мислиш, че изглеждаш неловко. Представяш си как хората те определят като странен. Ако се опиташ да надскочиш границите си и да направиш нещо ново, веднага изниква друг страх. Ами ако се проваля? Ами ако ме нарекат неудачник? Ако искаш да се усъвършенстваш, бъди готов да те помислят за глупак, е казал Епиктет. Никога няма да разгърнеш истинския си потенциал, ако позволяваш мнението на другите да диктува живота ти. Истината е, че можеш да промениш всичко още днес. И това ще стане в момента, в който спреш да вярваш, че чуждото одобрение е по-важно от собствената ти посока. Животът продължава, независимо дали някой те одумва или не. Това не означава да станеш безчувствен или арогантен. Не означава да игнорираш напълно света около себе си. Но ако искаш да побеждаваш, трябва да приемеш, че ще бъдеш съден и да не го приемаш при сърце. Ако искаш да направиш нещо значимо, знай, че ще има хора, които ще те нарекат фантазьор, глупак или наивник. Когато се страхуваш от несигурността, ти всъщност се страхуваш от мнението на другите. Боиш се да не станеш за смях. И докато този страх те държи, оставаш прикован на място. Ако ти писна да мълчиш, за да не дразниш никого, дошло е времето да избереш себе си. Напиши в коментар «Не ме е страх» и го докажи с действие още днес. Ако тези думи те попариха, остани и се абонирай за канала. Тук не подхранвам удобните. Тук растем смелите.